Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Свилен Стоянов пита, кои отбори отделиха най-много време и средства през настоящата година за сезон 2022 година и съответно, кои отбори очакваме да прогресират най-много спрямо текущото си представяне. По принцип, като средства, знаете, че бюджетите вече са ограничени, нямаше как някой отбор да отдели по-голяма сума от, в крайна сметка, тавана, който беше поставен за изразходване на някакви средства в развитието на автомобилите за тази и за следващата година. Като цяло, може да се каже обаче, че вътре в самото използване на позволения ресурс можеше да бъде направено преразпределение. Примерно, всеобщо е мнението, че Red Bull и Mercedes инвестираха много време, много ресурси в подготовката на автомобилите си за финалните състезания. Най-малко, примерно, симулатора работеше много повече за подготовката на тези конкретни състезания. CFD изследванията също в някаква степен бяха насочени към развитие на настройките на някои допълнителни елементи в подготовката на последните състезания, отколкото към онова, което други отбори имаха възможност да направят, примерно Ферари или Макларан, в някаква степен можеха да работят доста повече с поглед към 2022 година, по-спокойно. В някаква степен имаше разлика, знаете, в използването, примерно, на работата на аеродинамичния тунел спрямо класирания миналата година на първо място Мерцедес, класиране на последно място Уилямс и всички отбори между тях. Имаше известна разлика в това кой колко време може да предстои в аеродинамичния тунел. Сега, дали изследва кола за тази или следващата година, пак ви казвам, в някаква степен беше решение на отбора, макар че всички общо взето лятото някъде август месец започнаха да работят само за 2022. Но до каква степен можем да кажем, че някой е по-подготвен от останалите, отделяйки повече ресурс за 2022, според мен е доста трудно, защото ефективността на отбора, независимо, че използваш един и същи ресурс, ефективността в използването на този ресурс е различна. И големите мощни отбори, каквито са Mercedes и Red Bull, с по-малко време, но с така много по-интензивна работа успяват да извлекат повече важна информация. И сега факт е, че Mercedes, примерно, направиха последния си апгрейд на Silverstone. Те реално след това обаче го направиха толкова добре работещ на отделните писти, което изисква време, изисква ресурси, че постигнаха тези феноменални резултати в последните състезания. При Red Bull също имаше така концентрация. От това, което видяхме при останалите, нали, отборите по-във втората половина на класирането, сега Хаас практически не използваха никакъв апгрейд на автомобила си през целия сезон, изобщо не използваха и токените си. Между другото, една страшно интересна тема, буквално от последния уикенд беше тази, че и Мерцедес не са използвали токените си през 2021 година. Мислили са да променят целия нос, аеродинамичната концепция, но в крайна сметка са се отказали. И трудно е наистина да кажем кой е успял в тази особена година, преходна година 2021, да погледне по-добре към 2022. Може би Ферари, може би защото имаха много спокойни състезания, особено след като вече взеха аванс буквално в последния месец на шампионата пред Макларан. Макларан взеха само 4 точки в ключови състезания. Мисля си, че те със сигурност много повече се концентрираха върху 2022 година. И не случайно, в крайна сметка, Кристиан Хорнер каза, не се очудвайте, ако до година в Бахрейн видите две Ферарита на първа редица. Дали ще стане така, трудно е да се прогнозира, но такива са очакванията, че по-спокойно работилите Ферари в някаква степен, Макларан, Астън Мартин може би също останаха много в сянка, Алфа Ромео в някаква степен също ще бъдат много по-силни, може би Уилямс, вероятно ще направят крачка напред, но колко голяма ще е тя и дали пък някой не е избрал някакво великолепно решение, с което да изпревари всички останали, също предстои да видим. Наистина е това.
това е най-така вълнуващия момент, че няма яснота в това, че ще наблюдаваме повторение на последните години във Формула 1, може да има разместване на пластовете, може пък и нещата да отидат в посока на 2014 година, т.е. може би Мерцедес, може би друг, отново ще вземе огромна предина пред останалите и няма да е толкова интересно, колкото беше през 2021 година. Предстои да видим, това е така като съвсем базова информация, която можем да дадем, да кажем по този въпрос, като състояние на нещата в края на 2021, началото на 2022. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.